Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Предците. За жалост, днес започваме от начало. Питате защо? Защото останахме с две женски и няма как да продължим поколенията напред. Тръгнах да снимам клипа и стана това. Брат, чувам тигър! Бачи! Нема... Стига, бе! Бегай, тигро! Скок, подскок! А другите няма да ти помогнат да се сбият с този тигър, бе. Другите ще умрат. Тигъра ли ви изби миналия път всичките, бе? Да. Оле боже. Бъце, дай вода, бе. Кой си ти, бе? Аз не съм Хасан Маймуната. Ужас. Ей, сега ще ти дам вода, ела с мен. Виждате, ето ми трябва водата да пие, бе. Ела тук е Хасан, че ела. Ето я, това бистра водица, тук има всичко за пиене. Има ли ритки вътре? Има, има. Айде, пи. А така. Мале, ама! Цялата махала дойде. О-о, не, кликари! Помощ! Бягай! Не бе, детето ми че отрепат. Има гъби. Тях не ги доближаваме. А, пръчка, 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 пръчка. Така. Да вземем. Така. Сега камъни трябва да си намерим. Ау! Абе, брат! Не, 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 два пъти му цели, два пъти му цели, бягай, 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 бягай! Нагоре, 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 всички, всички нагоре! Добре, бе, този тигър ме преследва от... толкова време, разкарай се! Остави семейството ми, намира! О, не! Това е някаква черна котка! Това дърво е толкова високо и няма нищо на него. Сериозно ли? Ама аз почти съм умрял. Тя носи ли нещо, бе? Носи ръката. Така, поне да успея да я превържа, ще бъде хубаво. О, брат, ето! Оставя на презлова на съдбата и смея мемората. Аха, няма да стигнем до това дърво. Край. Опа, и тази маймуна е с чупен крайник. Вижте как умря. Добре, не е смешно, ама... Докато исках да се върна в своята база и да започнем на чисто, умряха още две маймуни. А този гаден тигър не спира да ме напада и играта скоро ще приключи за нас. Нямам думи. Някой умря. Как умря, бе, брат? Не! Останах само с малкото. Е, ще те оставя и мене да ми изведеш, брат! Яш! Бълха мръсна! Яш! Още ли живи, ма? Изяш и тях! Не се ли наяде, бе? Не се ли наяде, бе? Абе, абе, да те питам, не се ли наяде? Какво ме гледаш? Разкари се тук, разкари се. Брат. Добре, какво са, ще го музем ли, какво ще го правим? Яшме, бе, айде яшме. Уби ми цялото племе, ти гадна котка. Това нещо остави само две маймуни живи. И в момента дори не иска да ги убие. Защо? Защо не искаш да ги убиеш, а? Толкова години живях спокойно. 17 години. Изведнъж той реши да почне да бяга сам. Защо? Защо, бе? Върни се, бе! Абе, той ми изял ухото. Та... Да. Тигърът, който беше в базата ми, така и не пожела да си тръгне, докато не убие абсолютно всички. Опитах се да го прогоня. Опитах се да бягам, играта ме връщаше в базата и аз нямаше какво да направя, освен просто да седя и да гледам. Та, време е за ново начало. Та, преди да започнем, не забравяйте, че ако искате обаче още на тази поредица, пръснете лайк бутона, миналият път събрахме 6000 лайка, можем ли този път да съберем 7000?
Също така, ако желаете да ме гледате всеки ден, може да се абонирате като си включите и към банката и да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG Yardes. За жалост има и такива моменти, но пък сега поне знаем как да се пазим по-добре и да се развиваме като цяло по-добре. Ох, ето че докарах и бебето обратно в базата и можем да започнем истинската игра. О, те даже са две бебета. Това не си го спомням. Нека се качим директно на това и да започнем с отключването на нещата, лека по лека. Ще гледам да имам максимално много деца, за да не стане като преди. Опаля. Опаля. Ето сега, например, ще си направим бързо едно легло. Това нещо може би би ме предпазило от тигъра, който преди ме изяде. Ако си бях направил огради в пещерата, тотално бях забравил, че мога да правя такива неща. Но доколкото четох в интернет, много е трудно да се мине играта от първия път, без преди това да си натрупал някакъв опит. Така че мисля, че нямаме никакъв проблем. Ето така, една оградка тук. Въпреки, че в момента не са задължителни, просто искам да натрупам бързо-бързо опит. Все още другата ми ръка е неизползваема, защото не ми се отключила тази опция. То дори няма смисъл да включвам мода за разглеждането. Аз знам кои неща мога да вземам и кои не. Така че това ще ми бъде от голяма полза. Там горе умря онзи. Аз преди не го погледнах. Вие ми бяхте казали да го направя, така че нека сега отидем. Това реално е първият маймун, който умря. Нека видим. Ето тук горе. Дали ще ми отключи нещо? А, има яйца. О, не! Нападна ме нещо. Пиле! Мале, ще се пребия. Ох. Хлъвна ме. Кървя вече. А, не. Добре. Няма да бързам скачването там горе. Сега все още не съм отключил превръзките и тази маймуна лека по лека ще си замине. О, не. Трябва бързо да отключа файбъра, който се намира някъде. Ето това може би. Аха, ето тук долу виждам файбър. Така, нека слезем и да се превържем. Оп, скачам насам. Бързо, бързо. Катери, катери, катери. Оп. Добре, че го помня. Така, вземам го, разглеждам го и се превързвам по най-бързият начин. Защото раните са неизлечими, освен ако не се превържем. Така че аз дори си мисля по-натам да започна да си складирам от файбъра. Щупването се лекува само, отровата също може да мине сама, но ухапването и кръвотечението... Сформирах първата двойка и сега директно ще направя опит за бебе. Нека видим дали ще се получи. На третия ден. О, да! Добре, супер! Ще имаме три бебета. Доста бързо станаха нещата. Ще гледам да ги мина и така отгоре-отгоре, за да стигна до там, докъдето бях стигнал. Мисля, че мога да имам още две, което значи цели пет. Аз в момента тук си правя нещо като гигантска стена, която естествено няма да ми трябва да е, защото може би следващият път вече ще съм се махнал. Ще поиграя малко без да снимам, за да се върна до там, докъдето бях стигнал. Чудно ми е какво трябваше да се направи, за да мога да нося две неща в ръката си. Защото все още другата ми ръка е неспособна да държи каквото и да било. Добре, ето сега се отключиха няколко точици, които мога да развия. О, точно това с размяната на ръцете, идеално. И това да си викам всичките членове на клана. Така, да си направим една пръчка.
след което да я подострим. Апаля, готово. Да я разучим и тази острата. Нека отидем и боднем една рибка. Ей така. Така, хайде. Боц! Нищо не хванах. Ах, да му се не види. Боц! А, готово. Трябва да видя дали има някакъв начин това нещо да го изям. А! Ето как! What? Това не го знаех. Добре. Да я хапна тази рибка. Сурова, не знам дали е много добре да се яде, ама... Да, не, спри, не е добре да се яде. Да пина вода, за да си оправя стомаха по-бързо. А така, готови сме. Сега да взема кокоса и да го отворя с един камък. Добре. Готови сме. Не камъка, исках да погледна кокоса. Ей, маймуно! Мога да си направя още пръчки. Просто да имам. Че преди много рядко някой от маймуните ми да има такова оръжие. А пък всъщност това е изключително важно. В момента май съм с женска и ще се сменя на друга женска, за да се опитам да си направя още едно бебе. И по този начин да приключим, пък следващият път ще се постарая да направя още повече неща. Така, окей, сменяме се към тази. Да си харесаме мъжки, мисля, че ето това тук до нас е. Да, точно така. Да проверим дали ще станат нещата. Трябва да има някакъв начин да се разбира коя женска става и коя не е. Защото основно от женските е проблема. Я да видя сега. Ти какво си? Ти си мъжко. Къде са останалите женски? Ето там има някой, който се крие. Ти си женска. Идеално. Ще ни позволи ли? Я чакайте в някое друго легло, че тук са децата. Не трябва пред тях да правим такива работи. Къде ми отиде мъжа? Уау! Не, няма да се получат нещата. Може би само по три малки можем да имаме. Или поне за момента. Ще почакаме, има време. Ами аз мисля, че почти всичко отключихме в базата. И ще играя без да снимам, за да мога да стигна пак до преди, докъдето бях. Така че... Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете до описанието и благодаря ви, че видяхте. Бай-бай!